Здравейте, драги приятели! Днес ви нося един малко по-разхлаждащ продукт. Това е нещо като мини климатик, абе не е точно климатик, обаче пък разхлажда и духа и увлажнява въздуха. Точно след интрото ще видим как работи. Окей, в едно от миналите видеа видяхте всъщност друго подобно устройство с много подобна форма, което прави същото нещо. Горе-долу. Разликата тук е, че по малко по-различен начин впръсква водни частици в така наречения филтър. Айде да ви покажем как работи. Първо, този също работи с микро USB кабел с едно нормално зарядно за телефон. След което отваряме капака, сипваме водичка, чиста водичка, нищо друго, затваряме и има още една стъпка, между другото. Не е задължително, но е препоръчително водата да е от хладилник, да е студена. Когато го отворим, ето тук, и искаме да го използваме за първи път, препоръчвам ви да напоите този тип филтър с вода от чешмата. Просто да е напоен, за да има още по-добра попивателна способност. След това го слагаме тук, затваряме това чекандженце и натискаме това копче. Готиното е, че тук имаме доста по-добър контрол от другото, което снимахме, за посоката на духане. Това, което прави, със сигурност не сте го чули на аудиото, но първо завърта вентилатора, чува се вентилатор, след което започва да съска. Всъщност това, което прави, е, че взима тази вода и я превръща в... То не е пара, а по-скоро я разпрашава. Тези фини частици вода попадат в този филтър и когато въздуха ги духа, разхлажда и увлажнява всичко наоколо. Сега, като казвам увлажняване, разбирайте, че става влажно, все едно сме на морето, а просто не позволява въздуха да изсъхва. Духайки, създава хладинка. Всъщност има 3 степени на мощност на вентилатора. Не е нещо супер безшумно, така че може би не е много окей да спим с него, но пък ако реално е горещо, повярвайте ми, ще понесете шума. В момента е на трета степен, пред него съм и си ме разхлажда добре. Аз поне съм доволен. Натискайки още веднъж, намаляме мощността, още веднъж я намаляме още повече. С другия бутон контролираме една светлина, която си свети съвсем лекичко тук, но ако е нощ, свети където е водата. Ако е нощ, ще създава едно леко сияние. Натискайки още веднъж, го спираме. Всичко, което прави, е да разнася водата по такъв начин и въздуха, че да охлажда по-добре от колкото ако беше само вентилатор, но не е истински климатик, важно е да го отбележим, защото няма как на тази цена получите истински климатик. Най-евтините такива струват няколко стотин лева, но разхлажда наистина добре. В сравнително малко офис пространство или някоя малка стаечка вкъщи, където примерно става доста задушно и жега, и въздуха изсъхва, препоръчваме ви да използвате нещо такова. При нашите тестове не успяхме всъщност да забележим спад на водата, което означава, че спада доста бавно. Може би, ако веднъж на ден го зареждате, би било окей. Но тъй като няма някакви сложни електронни елементи или системи, ако водата свърши, то просто ще продължи да духа и нищо повече. Така че не е нещо страшно. Не е на батерии, но пък е на USB. Просто използвате зарядното за телефона и се охлаждате малката стаечка. Разбира се, за голяма стая не става. За голяма стая, ако примерно сте в голям офис и е наистина много горещо, можете да се го сложите на масата, защото както виждате, размерът му е изключително компактен. Можете да се го сложите на масата, да го насочите към себе си и да си ви духа. Не е кой знае колко шумно. Казах, че не е окей за спане, защото все пак като за спане си е шумно. Прави някакъв шум. Но през деня, докато работиш, няма да създава кой знае какво неудобство. Има гумирани крачета, които не му позволяват просто така да се мести. Трябва да го приплъзваш. Компактно е, изглежда добре, има готин дизайн. Какво повече искаш? Като цяло, ако ти е харесал този продукт, не забравяй да направиш следното. Кликваш върху хубавата картинка на това мини климатиче, отиваш в сайта и разглеждаш най-деталните му характеристики, за да разбереш какво точно прави, как работи, не харчи много ток и може да му видиш цената, ако решиш да си го купиш. Също така, ако си нов в канала и не си се абонирал, направи го кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и камбанката, за да получаваш известие всеки път, когато качим едно ново видео. До нови срещи!